Здравейте и добре дошли в канала ми. Поне на тези от вас, които не са ме забравили, признавам, че не бях много активна в февруари месец, просто цял месец ходих на лекции. Като имах време, някакси нямах енергия, защото не само трябва да седна и да снимам, а после трябва и да го обработя и така нататък. Отделно искам да си напиша някакви бележки преди да започна самия клип да го снимам. Но вече имам няколко неща планирани за този месец. Този клип, както може би сте разбрали от заглавието, ще е за книги, които излизат на българския пазар тази година. Може би близките няколко месеца повечето имат дати. Като естествено започнем с трите книги, на Егмонт, които излязоха на 24 февруари. Естествено, Дом на пламъци и сенки. Остана някой да не е разбрал, че Дом на пламъци и сенки излиза на 24 февруари. Освен това, Егмонт започва да публикуват новата поредица на Техара Мафи. Не знам колко е нова, т.е. мисля, че някъде около 2018 излезе първата книга, но по-нова от другата и поредица и нова за българския пазар. Първата книга се казва "Това изтъкано кралство". Общо взето са 3 книги и става въпрос за кралство на джиновете и изгубения наследник на това кралство на джиновете. Аз мисля, че ще е доста интересно, но мисля да почакам поне втората книга да излезе, защото не обичам да чета поредици разделени. Обичам да прочета едната книга и после втората, и после трета, и последната. Обичам наведнъж да чета, защото иначе забравям какво се случва. Следващата нова книга на Егмонт е "Изпитанията на кралицата на слънцето". Не съм записала автора, съжалявам, но долу в описанието ще има информация. Тази книга от резюмето ми звучеше доста интересно. Общо взето, това, което разбрах, главната героиня излиза от затвора и участва в някакво състезание, нещо като изборът на Кира Кас, но иска да спечели това състезание и сърцето на принца не защото го обича или нещо такова, а защото иска да отмъсти на краля на слънцето. Да, Дом на пламъци и сенки, "Това изтъкано кралство", "Изпитанията на кралицата на слънцето" са излезли вече на 24 февруари в един и същи ден и вече сигурно ги има по книжарниците. Всъщност това видео беше планирано преди 24 февруари, но и така става. Още няколко предложения от Егмонт, които не съм сигурна кога излизат, но общо взето от издателството казаха, че "Повярвай ми" на Техара Мафи, която е от поредицата "Разнищи ме", новела. Не съм точно сигурна в каква потребност се чете, защото в един момент малко спрях да броя новелите, т.е. изгубих им бройката. Но да, казаха, че ще излезе март месец. И последното, което имам тук записано от Егмонт, е "Load to Love You" на Али Хейзелвуд, което общо взето е сборник с разкази любовни разкази за жени в науката, като поредицата и само че разкази. Не съм сигурна дали героите в тази книга са свързани с героите от поредицата, но ще разберем. Artline ще издават втора част на "Дъщерята на лунната богиня". Не съм сигурна кога ще излезе, но бяха споменали, че ще я издават. Освен това, мисля, че това вече е доста стара информация, но "Змията и крилете на нощта" от Artline също. Може би, не знам, да се надяваме и тази
година да получим втората част. Всъщност аз не се надявам, защото няма да чета тази поредица, но вие може да се надявате. Освен това, видях в издателския план на Artline, че ще публикуват много нови книги на Брандън Сандерсън. Аз не чета Брандън Сандерсън. Всъщност чела съм само една негова книга, която се оказа, че е първа част от поредица и още не е написал втора част от тази поредица. Даже не мисля, че някога ще получим втора част от тази поредица. Но общо взето заглавията нищо не ми говорят, но просто реших, че може да представлява някакъв интерес за някой, който чете Брандън Сандерсън и да влезе в сайта на Artline, да види издателския план и тези заглавията говорят нещо. Следващите две книги са по-скоро предположения, но предвид, че в края на 2023 пак публикуваха имало някога едно разбито сърце и вече всички книги от поредицата са излезли на английски. Най-вероятно тази година трябва и втора част. Също така и по същата логика бих могла да предположа, че Ибис ще издадат втора част на Отнетия наследник на Холи Блек. Не знам защо, но тази книга винаги си мисля, че се казва Огненият наследник. Ако някой също като мен следи сайта на Сиела и новите издания и предстоящите издания, може би е забелязал, че от една година има една книга, която седи като предстоящо. Сиела най-накрая обявиха, че ще я издават и има дата на издаването, но забравих да си я запиша, но ще оставя долу в описанието. Това е God Killer на Хана Кейнър, или както Сиела превежда, Палач на богове. Разказва се за момиче на име Кисен, което е интересно име, но може би има някакво значение. Нейното семейство е убито от огнени божества и сега изкарва прехраната си като убийца на богове. И среща Скеди, бог на малките лъжи, който се оказва, че не може да убие. И да. Тази книга какъв интерес за мен, но вече не ми е много интересна и не знам дали ще я чета. Издателство Летиче ще издават Song of Silver Flame и нещо си на Амели Уен Зао. Това е книга вдъхновена от древно-китайската митология и фолклор. Разказва се за паднало кралство и едно момиче е ключът към откриването на тайните за миналото на нацията, защото естествено винаги едно момиче е ключа към всичко в тези истории. Доколкото знам са две книги, не съм сигурна дали ще има трета. Тази година ще има още една книга на българския пазар, вдъхновена от китайската митология. Всъщност и дъщерята на луната богиня, но това е The Girl Who Fell Beneath the Sea на Акси О. Надявам се правилно да произнасям. Тази книга си бях набелязала вече година и половина и от тогава седи в списъка ми с книги на Goodreads и се радвам, че най-накрая излиза и на български. В книгата, за да усмирят морския бог, всяка година пренасят в жертва девойка, като се надяват тя да е булката за морския бог. Брата на Мина е главната ни героиня, е влюбен в момичето, което тази година ще бъде пренесено в жертва и казва, че тази
че това момиче вече е истинската булка на морския блок. Но понеже брат е влюбен, опитва да спаси момичето, което май не се споменава как се казва, и се хвърля в морето и Мина го спасява, така попада под морето и попада в свят на нисши богове и митични създания. Поне така това съм написала, но да, изглежда ми магично, интересно. Не съм абсолютно сигурна дали е вдъхновена от китайската митология и фолклор или е измислица, но ще проверя. Сега обявиха, че ще издава червено, бяло и кралско синьо на Кейси Макуинстън. Аз не смятам да чета тази книга и честно казвам не бих я препоръчала на никого. Не защото е лоша историята, всъщност историята звучи доста сладко, интересно. Миналата година или по-миналата имаше и филм по книгата, който е доста популярен. Аз още не съм го гледала защото просто още не съм била в настроение да го гледам, но тази писателка специално, Кейси Макуинстън, аз не искам да я подкрепям като чета книгите, просто защото в интернет пространството преди няколко години беше публикувала доста сексистски, мизогинистични коментари и честно казано много дезинформирани коментари. Сега аз съм на мнение, че това, че някой е казал нещо обидно преди 10 години, не означава, че е лош човек. Но тези коментари са сравнително скоро, освен това не е веднъж или два пъти, а систематично. Затова просто не се чувствам комфортно да чета книга на подобен човек и после да седна тук и да ви кажа колко е хубава историята и как трябва да я прочетете. Но ако вие искате да прочетете тази книга, никой не ви съди. Просто споделям моето мнение и защо аз не мисля да подкрепям тази писателка или каквото друго издава. Последното заглавие, което съм записала като ново на българския пазар, естествено забравих кое е издателство, но поредицата Рапсодик на Лора Таласа, която я издава самостоятелно, т.е. тя сама публикува тази книга и поредица и после набира популярност и вече подписва договор с издателство. Това е нова поредица за мен всъщност. Мисля, че я бях мяркала един-два пъти, но съм се интересувала по-подробно. Главната героиня е Сирена Калипсо. Носи гривна с маниста и всяко манисто представлява услуга, която някой ни дължи или услуга, която тя дължи. И общо взето някой и иска услуга за другия свят, в който има елфическа война и елфи изчезват. Това са всички заглавия, поне които аз успях да намеря, естествено. И поне които на мен ми звучаха по-интересно. Естествено, може до края на годината да се обявят и други заглавия. Затова си запазвам правото да направя още един такъв клип, ако излязат нови заглавия, но понеже е началото на годината, доста издателства обявяват какво ще издават. И това беше. Може да ми напишете в коментарите за кои от тези книги най-много се вълнувате и дали вече сте чели някой от тях.
До следващия път. Чао!